Многоуважаеми зрители! Световното население в днешно време обхваща около 7 милиарда души. Ядрената сила на световния нуклеарен арсенал обхваща актуално 5000 мегатона. След една възможна обмяна на ядрени уреди е неизбежната смърт на всичко живо в териториите на взривяване и облъчените околности ще възникнат опустошителни последици върху околната среда, климата и човечеството. И то в продължение на дълги години. Атомната бомба, пусната над Хирошима, е имала ядрена мощност от 15 килотона. Или по друг начин казано 15 милиарда тона. 60 000 човека са били убити, а около 100 000 ранени. Този град, съществуващ от около 400 години, е бил сравнен с Земята. Актуално притежават Съединените американски щати 400 ракети Тридент 2 и с между още най-различни видове ядрен арсенал. Само една от тези ракети има 253 пъти по-голямо действие от бомбата над Хирошима. От около половината от тези Тридент ракети се намират в различни многобройни подводници, патрулиращи из Атлантическият и Тихият океан. Тези ракети са в постоянна бойна готовност, могат по всяко време да бъдат изстреляни и да достигнат целта си в рамките само на от 5 до 10 минути. В момента, в който е изработена първата атомна бомба, до 1998 година, са били проведени около 2053 ядрени теста. Америка е на върха на статистиката с 1032 ядрени експлозии. Президентът на Съединените американски щати Барак Обама има намерението да подсили военното присъствие. Цитирам: "Ако желаем бушуващите в днешно време войни да бъдат прекратени, упълномощих моят национален експертен тим за национална сигурност да даде приоритет на нашето усилено присъствие и мисии в азиатско-тихоокеанските територии. Поради тези причини, намалението на бюджета за национална сигурност няма, подчертавам, няма да повлияе в този азиатско-тихоокеански регион по никакъв начин." В Турция и Испания, както и в Средиземноморският регион, се намират вече американски военни бази и военни кораби. Тези са оборудвани както с конвенционални, така и с ядрени бойни глави. С Румъния и Полша също са били сключени съответните споразумения. Уважаеми зрители, кой ще спре тази лудост, ако не нациите? Преди да се разделим, следва цитат от Ото фон Бисмарк: "Лъжи могат да предизвикат войни, а истини, напротив, могат да спрат цели армии." До нови срещи!